честит празник! Поздравявам ви от Параклис Света Марина, тъй като Православната църква днес е отредила почита към светицата. А в Асеновград има един новостроящ си храм. Има спомен за още един храм, който през 62-а година е съборен заради уширяването на пътя към Смолен. И този малък храм Параклис, носещ името на светицата. Този параклис, който се намира на изхода на града в посока Смолян, близо до мелница Никола Панайотов, е построен първоначално, вероятно във втората половина, края на 19 век. През 1946 година Никола Панайотов, като собственик на мелницата и като крупен така човек с солиден капитал, подпомага параклиса и се грижи за празниците, които се провеждат тук на 17 юли. Параклисът е доста широк, с възпоменателна плоча, точно над входа. Видяхте и иконостаса, който е изключително красив, с икони най-вероятно на Георги Ксафов или с негови артистичен псевдоним като зограф Георги Ксаф. Той има произведения в почти всички асеноградски храмове, като особено добре е работил иконите от царския ред, с завидна пластичност и с много добри, с много добри качества, чисто зографски. Не случайно за него се говори, че негови картини са били откупени още на първото изложение в Филип Бе в 1896 година, когато Станимака имала щанд. На този щанд е имало няколко икони, няколко картини на Георги Ксафов и хората, които са се занимавали с обслужването на царския дворец в София, са изразили желание да купят няколко негови картини, за което ни разказва и Ангел Къстев. Ето, виждате, обаче интересното е, че под самите икони има стар живописен пласт, който вероятно ни отвежда вече към 18 век. Може би, разбира се, те са и връстници на иконата от храм Благовещение в Асеновград. Ще изляза и навън, за да ви направя свидетели на това как изглежда самия параклис. Богослужението приключи, отците направиха водосвет. Посничкия Исус се раздаде на хората, които си почиват, защото сега навън са много големи жеги, горешниците. Завчера беше празника на свети Кирик и Олита. На Асеновград има голям манастир, носещ името на светците. А този красив параклис се намира на около 50 метра над пътя за Смолен, малко след бензиностанция Петрол. Построен е много интересно, като краищата му са оформени с малки тухлички. Най-вероятно остатъци от строежа на този комин, който е служил за индустриални дейности на мелницата, но е поддържан през годините. Вътре в момента е направен ремонт с нов под, с мраморен, с много така подобрения и към днешна дата параклис Света Марина е в едно много добро състояние. Честит празник на всички, бъдете здрави и нека се помолиме за здраве на Света Марина, великата Божия угодница, живяла в началото на 4 век.